Здравейте, скъпи приятели! Днес пак ще правим един видео на български. Защо? Защото преди няколко седмици аз гледах един видео, който се казва "Как един чужденец вижда България". И аз исках да ви кажа защо България за мен е най-красива страна по света и любимата ми страна. Аз съм бил в България 4 пъти и още искам да пътувам в България, да зная повече от българската култура. За нас България беше истинска изненада. Преди 3 години отидохме с родителите ми за първи път за Бургас. И когато пристигнахме, имах много страх, защото аз чух, че България беше много опасно. Но това абсолютно изобщо не е вярно. България е много сигурна страна. И защо толкова ми харесва България? Просто защото хората в България са най-естествени по света. Те не се притесняват за нещи, които не имат стойност. За българите е много важно да живеят всеки ден щастливи, с приятели, с ракия, може би само за разходка, и се радват с малките нещи. И това не го видях никога в Западна Европа. Само в Балкан, може би в Сърбия и в България. И за мен българи са толкова особени хора. Те са много щастливи и аз до сега се спомня много добре първи град, който аз посетих в България, беше Бургас, и там е невероятно красив център и бяхме даже до хепи там и всички живеят как да ви кажа, как е на български? Не е бързо, бавно, да, бавно. И аз попитах в България хора, защо сте... Ами, България има много красота като природа и това. И аз попитах защо българи са толкова щастливи. И те ми казаха, това значи балкански синдром. Всички имат желание да прекарат време с приятели, да правят разходка и така. За мен е най-щастливи и най-гостоприемни хора, които аз видях досега, съм в България. И може би вие като българи не знаете това, но имате много щастливи хора и много впечатления, природа, като Седемте езера. Аз съм влюбен с Седемте езера. Там невероятно красив беше. И даже в селата хора са много различни от градовете. Аз обичам много София, обичам навсякъде, къде бях в България, независимост, къде беше Пловдив, Сапарева баня, не знам, Кърджали. Винаги беше много добър опит. И аз мислих, че това значи щастливеца
е същата неща от всички славянците, но не е така. Според мен е повече на юг, значи Сърбия, Хърватия, България, така в Балкан е повече различно. И там в Русия не знам как е, може би е много различно, те са по-сериозни, може би, защото когато аз говоря с хората от Русия е много различно. Даже с хора от Украина е по-добър, те са как да ви кажем, много по-щастливи от руснаците, не знам защо, но просто така е и съм по-приятелски. По принцип съм, така съм. И сега искам да ви разкажа добри нещи, които случваха в България, когато бях в България. Първият беше как се казва, в Бургас. И там има пясък фестивал. И когато влязахме там, имаше един възраст българин, който продаваше спомени като сувенири за чужденците, за българите, които посетиха. И аз говорих с този човек, но мой български не беше много добър, за това общуването беше малко трудно, но той ми е дал подарък едно българско знаме и до сега го имам. Не е този, е различно, но това за мен значи много. Е първи контакт в България и много щастлив беше. Аз бях много щастлив там. И повече, когато бяхме в София, там има един ресторант, който се казва Щастливица. Ядох, хапвахме нещо така бързо и много добре се спомня, че имаше едно момиче, който се заминава как да ви кажа, тя е така, прави почти всичко в ресторант, като шеф. И тя дойде пред мен и ми каза: "Здравей, как си?" И общувахме много. И затова много съм щастлив, защото хора в България са естествени и гостоприемни и как да ви кажа повече, в Пловдив, когато имахме един апартамент под наем, майка ми стана болна и собственик на апартамент ми каже: "Няма проблеми, аз ще позвъня лекар да види какво случва." И така беше. Хора в България са като съкровище на държавата ви. И много ви благодаря за всичко, за добри спомени. Искам да посетя още България, да отида може би до Белоградчикският скали и може би до Велико Търново, защото там ми съм викали, там е много красив и има Стария град, има много интересни нещи, като крепост и други нещи, не знам.
Много обичам България и а, да се видим, да сте живи и здрави. Чао, чао!